променяли на Daniel Wirepoint, дори ключа на песента и в какъв такт е. Да, само да кажа, тази фаза Feature Extraction, тя е общо взето обект на най-силен ресърч в MIR и е изключително трудна и постоянно се публикуват пейпери с предлагане на различни такива трансформации и фичери, които да решат определен проблем. Общо взето няма панацея, няма такова нещо, като да си извлечем някакъв набор от фичери, който ще ни реши абсолютно всяка задача. За всяка една задача ние трябва да подберем най-правилното подмножество. Всъщност ние дори не знаем кое е най-правилното подмножество. Но има различни видове такива фичери, които общо взето се опитват да хващат различни характеристики на аудиосигнала, като акустични, ритъм и така нататък. Поради факта, че тази фаза е много проблемна и това нещо се опитва да се реши с така наречен Deep Learning, общо взето тази buzzword, който е доста популярен в сферата, и който се прилага в абсолютно всяка сфера. И тук общо взето не е останало, общо взето няма изключение и тук, прилага се и за сега горе-долу успява да постигне някакви резултати, които са сравними с стандартния подход. Това нещо също ще говоря съвсем малко за Deep Learning накрая, за да видим какви са архитектурите, с които се решават всъщност проблемите. Какво представлява аудиосигнала? Всъщност аналогия аудиосигнала е общо взето една вълна, електрически волтаж. Общо взето, за да може компютърно да го репрезентираме и да боравим с него, изпълнява така наречената процедура сеймплинг, която на определен интервал равен, общо взето има едно число. Дигиталният аудиосигнал е просто една поредица от числа. И да, аудиосигнал има така наречената характеристика честота и в него са засегнати различни честоти. Обикновено зависят от цените и кредити и много други неща, но те са, да кажем, между 20 и 20 кГц са интересните честоти за нас, защото човек общо взето чува в този диапазон. Там се съдържа най-много информация и съответно всичките трансформации се целят да направят нещо в този диапазон. Какво представлява сегментацията? Започвайки с аудиосигнала, както казах, го разделяме на равни интервали, които се наричат фреймове. Всеки фрейм може да, в смисъл, има някаква фиксирана дължина, като дължината, която най-често се среща в research paper, това е 52 милисекунди. 52 милисекунди, не знам защо. Явно да работи добре. Самата фаза започва с първия фрейм и прилагайки този pre-processing плюс feature extraction, за всеки фичър е така почавано число. И след което слайдваме този window с половин фрейм, прилагаме абсолютно същата процедура. Така накрая общо взето получаваме някакви числа, които са два пъти повече от това на фреймовете. Общо взето всяко на такова нещо червено се нарича фрейм. Така. Преди да може да правим нещо полезно с аудиосигнала, ние се опитваме да го преобразуваме от така наречения времеви домен в честотен домен, защото нас не ни интересува някакво събитие, къде точно се е случило. И общо взето искаме да сме независими от времето. А и аудиосигнала, както казахте, са съвкупност от едни честоти. И най-много съдържание се съдържа в честотите. Какво представляват честотите, използвайки дискретна трансформация на Фурие, което реших да не обяснявам днес. В смисъл, може да си прочетете за нея. Общо взето постигаме това. И горе-долу така изглежда честотната репрезентация на повечето фреймове, защото обикновено най-много съдържание се съдържа в ниските честоти спрямо високите. Имайки вече тази репрезентация, прилагаме някаква трансформация и получаваме ескалация. Какви видове трансформации може да прилагаме? Всъщност те са адски много, като целят да опишат различни характеристики на аудиосигнала, изключително с статистическите трансформации. Например, намерим центъра на тежестта на честотите, което общо взето е същото, като намерим weighted mean на сигнала. Тук такава подобна е spectral slope и как точно се изменят честотите от ниските към високите. Тоест се опитваме да фикнем една линейна регресия върху честотите
и вземайки общо взето коефициент ъгъла, наклона, един коефициент, който определя наклона на тази линия, получаваме съответно фичър. Общо взето, нещо такова. Друг интересен пример за фичър е Spectral Correlation и Spectral Variation.